Vai. Dá um trono aí. Здравейте, драги съмишленици, здравейте, български патриоти! Гордея се с вас! Ние сме съвестта на българската нация. Ще ми извините обаче, че сега няма да говоря на вас, а ще говоря на хората, които са от среща в посолството. От среща в посолството. Има слуги на американски империализъм. Но съм сигурен, че там има и почтенни и свестни хора, американски патриоти. Ще говоря най-напред на слугите на американския империализъм, на слугите на сатаната. Вие, през 20 век, от 248 войни и военни конфликти разпалихте 200. Вие сте най-големия военолюбец и палач на човечеството. Вие обаче сте палачи не само на 2 милиона виетнамци, на милиони афганистанци, сърби, украинци, либийци, сирийци, корейци и какви ли още не. Вие сте палачи на собствените си деца, защото вие водите света към световна война, но в огъня на световната термоядрена война ще изгорим не само ние, вашите жертви. Ще пукнете и вие, убийци, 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 палачи на човечеството. А сега ще говоря на тези служители в американското посолство, които са американски патриоти, а не слуги на сатана. Чуйте ме добре. Светът е пред гигантска катастрофа. 10 века вече центъра на световната търговия се движи на запад. В момента е Съединените щати, но Китай вече има по-голям внос и износ, отколкото Съединените щати. На запад от Съединените щати е Китай. Преместването на центъра на световната търговия в Китай е неизбежно. Вие искате със световна война да спрете преместването на центъра на световната търговия в Китай. Е, какво ще стане с вас при световна война? Ще загинете и вие. Мислите ли вие за вашите деца, за вашите внуци? Изхода за вас, американски патриоти, е само един. Първо, да искате от своето правителство конверсия на американския военно-промишлен комплекс. Второ, унищожаване на агресивния, античовешки военен блок
НАТО. Ако сте американски патриоти, това ще искате ви от вашето правителство. Конверсия на военно-промишления комплекс и разпускане на НАТО. Слава на българския народ! Слава! Народ! Слава на американския народ! Слава! Слава на руския народ! Слава на сръбския народ! Слава на сирийския народ! Слава на либийския народ! Слава на иранския народ! Слава на иракския народ! Слава на еврейския народ, който е също потиснат като нас от своя безобразен сионистки елит. Режим! Да сте живи и здрави български патриоти! Благодаря!